Ако има нужда да бъде добавена социална услуга, тя да бъде добавена в закона за социалните услуги. Как ще се казва, лична помощ ли, какво ще бъде, не знам. Но отделен закон, според нас, както мислят и тези организации, няма нужда да бъде приеман. Това първо. Второ, трябва да бъде намерено решението за хората, за всички тези най-тежки категории, не само за децата, които са на 18 години и един ден, за които не знам дали знаете, но от 1250 лева общата помощ става 378, т.е. пада близо 4 пъти, нали, в момента, в който навърши 18 години, и тук се прави майките, този проблем остана нерешен, нали, и трябва да бъде част по-скоро решен. Той няма да бъде решен през този закон на Майя Манолова. Това само че да кажа. Трябва допълнително ресурси. И не е вярно, че не трябват пари, както казват някои. И самата Манолова. Трябват пари допълнително. Колко всъщност трябват, трябва да бъде сметнато наистина, според мен, по мои скромни оценки, трябва между 150 и 200 милиона. Поне.